В този смисъл очаквате ли някаква промяна по отношение на политическата воля за стратегия и за това, дето сме го пропуснали и сме закъснели за него? Аз мисля, че е крайно време и поглеждайки екипа на генерал Радев, има достатъчно грамотни хора, които биха могли да се захванат, да разработят една национална стратегия. Говоря национална, не стратегия за национална сигурност, както е записано в методологическата рамка, прията 2010 година. Говоря за национална стратегия, където ясно да бъдат поставени целите пред нацията. А те ще формулират вече целите пред въоръжените сили. И какви трябва да бъдат. Но да работим на парче, да правим... В момента имаме над 270 стратегически документа приети и те са изписани на страницата на Министерски съвет. Имаме над 70 стратегии. И какво от това? Нито в една от тях. Аз тази сутрин си направих труда да погледна и да хвърля един бърз поглед върху националната отбранителна стратегия. Там няма цел. Там няма цел пред въоръжените сили. Каква отбранителна стратегия е това?